А Исус отиде на Елионския хълм. И рано сутринта пак дойде в храма, а всичките люде дохождаха при него, и той седна и ги поучаваше. И книжниците и фарисеите доведоха при него една жена, уловена в прелюбодейство. И като я поставиха насред, казаха му: «Учителю, тази жена биде уловена в самото дело на прелюбодейство. А Мойсей ни е заповядал в закона да убиваме такива с камъни. Ти прочее, що казваш за нея?» И това казаха, за да го изпитат, за да има за какво да го обвиняват. А Исус се наведе долу и пишеше с пръст на земята. Но като постоянстваха да го питат, той се изправи и рече им: «Който от вас е безгрешен, нека пръв хвърли камък на нея». И пак се наведе надолу и пишеше с пръст по земята. А те, като чуваха това, разотидоха се един по един, като почнаха от по-старите и следваха до последните. И Исус остана сам и жената, гдето си беше насред. Когато се изправи, Исус си рече: «Жено, къде са тези, които те обвиняваха? Никой ли не те осъди?» И тя отговори: «Никой, Господи!» Исус рече: «Нито аз те осъждам. Иди си, от сега не съгрешавай вече!»